Благодаря, Дани, на теб и на Алекси Стратиев. Разбрахте повече контрол и превантивни мерки, разбира се. На този фон обаче знаете, че всъщност бяха отменени тези електронни фишове, които издаваха мобилните камери по пътищата, което със сигурност не е помогнало за това да намали броя на катастрофите по пътищата. Какво още трябва да се направи чисто законово и самите ние как трябва да участваме в този процес, за да станат по-малко катастрофите по пътищата? Студиото е Владимир Тодоров, председател на Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем от последния случай, който взриви България. Случай е Крушевец, където 11-месечно бебе загуби живота си. Това, което направи впечатление, беше, че изключително противоречива беше информацията за съдържанието на алкохол в кръвта на шофьора. Един момент, който със сигурност трябва да се изчисти, да, за да можем да сме сигурни, че ще има справедливост в последствие. Проблема с различните резултати от кръвните проби, той продължава да стои, понеже това беше много емблематичен и такъв трагичен случай. Той показа на всички, че системата за взимане на кръвни проби, тя не работи. Нормативният документ, който урежда тази материя, е от 2001 година. Значи, то отразява състоянието на медицината от миналия век. Да. Какво се случва? Защо се получава това разминаване обикновено? Защото първо в България няма лабораториите, които взимат и изследват кръвта. Първо, те не работят по един стандарт. В самата наредба са посочени двата метода, с които се изследва кръвта, но детайлно разписване няма. Освен това, в самата наредба се съдържат много пропуски, които дават възможност после да бъдат атакувани в съда. И ви давам един елементарен пример. В наредбата пише, че кръвната проба задължително се взима от лекар. От лекар. Ако се вземе от една медицинска сестра, това е грубо нарушение и съда после казва, пробата не я зачитам. Или място, което ще се бодне, ще трябва да се почисти с определено вещество, което се казва сублимат. Сублимат, то е отречено и то не се използва, то се почиства с кислородна вода. Да. Но формално в наредбата е записано сублимат, ако се почисти с кислородна вода, това е грубо нарушение. Пак пада в съда. Пак може да се атакува. Каква разбирате е логиката ли на това лекар да взима кръв? По принцип, медицинските сестри взимат. Понеже не ми се случвало да давам кръв до сега. Абсолютно никаква логика. Но пак казвам, това е наредба, която е 2001 година писана. Ние алармирахме, ние направихме един много интересен експеримент. Взехме кръв от наши доброволци, които бяха изпили 100 грама водка. След един час им се взе кръв и тя беше изпратена в 4 лаборатории, тази кръв. Драстични различни резултати. В какви размери? Защото има най-ниската значение. 0,5 е разрешено. Най-ниската беше 0,43, т.е. не се носи отговорност. А най-високата проба, значи говорим за, една и съща кръв, в 4. Най-високата беше 1,1, близо до наказателната отговорност. Т.е. вие виждате, че 4 лаборатории, които са официални, дават различни резултати. Вие как разбирате думите "това е България", които цитирате? Ужасно. Преди малко. Ужасно. Аз сетих за един пример, в който го има в съседна Сърбия, много, много добър пример. Ако водач или участник в движението извърши нарушение на правилата за движение в присъствието на дете до 14 години, глобата е двойна. Тоест въпросната баба, примерно, ако води едно детенце на черви и пресича на червено, когато я глобят, глобата ще бъде за нея двойна. И се връщам също към първия учебен ден. Ние сега ще инициираме съвместно с Пътна полиция да има пред училищата и детските градини сутрен и вечер да има полицейски патрули, които да проверяват как родителите возят децата си на училище. Дали те са в детски столчета. И ще ги глобяват там на място. Аз трябва да ви кажа, че освен за това патрули трябва да има и за наркотиците, които се разпространяват около особено. Това вече отваряте не друга, само в София, но и на много места в страната. По принцип трябва да има полиция. Но едно полицейско присъствие ще има двояк ефект. Така че си струва, ние така сме водим разговори с Пътна полиция, те приемат идеята, така че въпрос на няколко седмици е това да стартира. Защо се провали търга с камерите? Питах министъра. И той какво ви каза? Унези 400 или 500 камери, не помня колко беше бройката, които трябваше да... 200 камери. 200 ли бяха? 200 камери, стационарните говорим, които слава Бог, при още които мога няма да проблем да издават фишове и така нататък. Сега се оказа, че не били изгодни за МВР. Ами сега, този отговор, който получихме, и нали,
беше, че самата концепция на търга е на стойност 54 милиона, трябва да се закупат 194 камери, частна фирма да ги закупи. Да. От всяка глоба тази частна фирма да прибира по 10 лева. Държавата нищо да не плаща. Горе-долу на четвърта година сметнато, че тези камери ще се изплатят и на петата година фирмата ще си прибере цялата печалба. В същото време обаче има заделени ни пари, един ресурс, който е държавен ресурс от събрани глоби, които обаче никой не... Те трябва да бъдат за камери. Защо трябва ние да позволяваме на частна фирма да изгражда система и след това тя да удържа част от парите, вместо държавата 100% да инвестира и да си прибира 100% от суми, от средствата. И? Това беше обяснението на министъра, че не е логично да се прави по този начин. А защо не го направят по другия? Защото... Още 6 години и още... Защото всъщност в момента имаме временен министър, така да се каже, от временно правителство, така че... Ще Добре. Продължим разговора веднага след рекламите. Ще имам още няколко минути, за да кажем каква е тенденцията тази година, че всъщност се увеличава броя на загиналите, след като няколко години поред с облекчение си казвахме, че има ефект от всички мерки, които се взимат срещу войната по пътищата. Това се променя, за съжаление. По ТВ7 започва централната емисия новини. Ние продължаваме разговора след рекламите по Ньюс 7. Ньюзрум продължава. След новините в обратно студиото сме с Владимир Тодоров, председател на Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Преди новините говорихме за това, че има едни особености на българската пътна действителност, които обославят големия брой жертви и проваления търг за камери, който така или иначе няма да се случи по една логика на Вътрешното министерство. Не стана дума за катаджиите, така наречените служителите на пътна полиция. Според вас, демонизиран ли е този образ? Мен лично силно ме интересува. От една страна имаме едни пътни полицаи, които стоят при всякакви условия навън. От друга страна имаме едни други, които, за които имам чувство, че законите се променят само и само за да вземат 20 лева. Справедливо ли е отношението ни към не, тях? Мисля, че не е справедливо, защото крайна сметка тези хора са там, за да помагат и да съдействат. Между другото, голяма част от корупцията е извън пътните полицаи. Да, те са пак служители на полицията, да. Но в българското съзнание, нали, рушвета ти го даваш на пътния полицай. Но ти можеш да го даваш на патрулиращия. Преди години спираха ни държавния СОД. Те също се правиха на пътни полицаи, те също взимаха рушвети. Така че според мен е абсолютно демонизиран този образ. Но в нормалните държави това са го решили много просто. Как? Много малко присъствие на пътна полиция на пътищата. Връщаме се пак на камери. И много камери. Всъщност основно камери. Колко Добре. Са в момента по пътищата на страната? 30 и няколко, ако не се лъжа? 15-18 стационарни. Дори по-малко стационарни. Да. Вие имате ли обяснение на следния факт, който аз лично не разбирам през последните 5 години? Преди 5 години на булевард България бяха убити мъж и жена на спирка от двама души, които се гонеха с колите си. И понеже ежедневно пътувам от там, съм свидетел на това, че скоростта непрекъснато там се увеличава. Защо на булеварди като България, Сливница все още няма камери? Много резонен въпрос. От една страна... На околовръстното има една, която всички я знаем. Пак ви казвам, че за да се случи този въпрос с камерите, да се закупат 200 камери, това е една много сериозна държавна поръчка, която има съответно и големи интереси. Другото, което възпира в някаква степен, е, че в България няма възможност общините сами да слагат камери и сами да инкасират приходите. Това законодателно не е възможно, но ние ще се борим това да се промени. Защото в една Италия, примерно, кмета решава, че тук му е рисков участък. На най-малкото населено всеки място. Всеки кмет си знае, разбира се. Всеки кмет си знае и решава там да се сложи камера. Тя се изплаща за 3 до 6 месеца. А какъв интерес постоеше според вас за това да се отменят електронните фишове от мобилните камери? Аз ви давам една хипотеза, за която ние вън от сектора сме разсъждавали. Електронният фиш от камерата е признат само ако след това се спре полицая и ти напише акт.
Но ако той те спре и ти му дадеш 20 лева, той може и да забрави за този, за тази снимка. Не, значи истината е, че МВР казвам, не КАТ, а МВР, ръководството на МВР не можа да обясни, не можа да се аргументира от ползите от мобилните камери. Включително аз имам информация, че на самото заседание на съда не е присъствал юрисконсулт на вътрешното министерство. Сега има разни такива интересни предположения личността на тези съдии, които са взели това решение. Те имат ли или нямат актове самите те, дали те са нарушители или не са нарушители. Но ние залитнахме в някаква крайност, която пак казваме чисто българска, да казваме, че нещо, което работи в целия свят, при нас е незаконно. Тоест, скоростта се контролира с технически средства, няма човешка намеса, електронният фиш го изплюва условно машината, независимо кой стои за този номер, дали го кара министър или машинист. И това отива по адреса му, след което обаче, ако доразвием системата, данъчните да могат директно да се прибират тези пари, нещата ще станат много добре, защото всъщност ти на момента плащаш глоба. И ти нямаш връзки, нямаш обжалване в съда. Когато техническото средство е 100% гарантирано чрез метеорологичен контрол, чрез други сертификати, да няма спор. Занижения контроли според вас е причина за по-големия брой катастрофи през тази година и повечето жертви, които вече учите. Има го и политически елемент. Каквото да си говорим, политически елемент. Предишното ръководство на Министерството на вътрешните работи имаше приоритети други от пътната безопасност. Приоритетите бяха охраната на протестите, на Народно събрание, охрана на границите от... И нямаше политическа воля да се работи на тема превенция и пътна безопасност. Това го казват много хора. Аз също го споделям, че много е важно ти да подкрепиш пътна полиция, да даваш рамо на пътна полиция, да промениш закони за най-елементарното. На 30 януари съда го отмени камерите. Те не намериха 6 месеца време Народното събрание да промени статута им. Трябваше едно изречение да се вкара в закон. Да не говорим, че имаше амбиции за това да се напише изцяло нов закон за движение по пътищата, които също достигнаха. Имаше амбиции, но не се случи. Първото нещо, вървим към финал, първото нещо, което трябва да направи новото Народно събрание в областта на безопасност по пътищата. Може да използвате пример с технически средства, превенция, друг вид. Връщане на камерите, закупуване на нови камери и промяна в регламента за кръвните проби. За да няма такива разлики. От една кръвна проба да има няколко четири резултата. Четири различни резултата. Добре. Благодарим ви за това участие. Останете с нас.